Здравейте хора, аз съм Димана и добре дошли обратно в моя канал. В днескашното видео ще ви направя анбоксинг на новата юлската висяча кутия на Bellbox. Ето така изглежда самата кутия и ако темата на видеото ви е интересна или полезна, продължавайте да видите. Отварянето на кутията, като аз ще ви доближа малко. Изчакайте, паднаха нещата. Както винаги в началото на всяка кутия, в началото когато я отворите още, получавате sneak peek-ове, какво има в самата кутия, и в някои от кутиите получавате ето такива листчета. В случая това е за някакъв нов сезон на евентуално, мисля, че не. Това е трети сезон на сериала, просто е и така. Да, и получавате QR код, за да гледате трейлера в HBO Max. Аз не използвам HBO Max, аз използвам Netflix. Да, HBO. Следващото нещо, което получавате, е Sneak Peek. В случая това е sneak peek за месец август, където ще получим нещо на Yengiz Cosmetics. Много се вълнувам. Знаете, бях ви споделяла, мисля, че в предишното видео или като цяло, не знам кое видео ще излезе преди това, но бях ви споделяла в едно видео, мисля, че бях споделяла за любимия ми серум на Yengiz Cosmetics. Някъде ще го оставя по екрана. Отново ми се падна от Bellbox и просто супер много харесвам този серум. Ще има нещо на Yengiz Cosmetics, както и брошурка какво можеш да намериш този месец в кутията на Bellbox. Започваме първо с това, което аз ни най-малка представа си имам какво е. Glow Up Cleanser. Мисля, че е гел за лице на марката, на някаква марка. Ето така изглежда. Ще има и кадри от по-близко на продуктите, но не съм използвала нито... Беше ми се паднало още нещо на тази марка. Не съм използвала нищо от тази марка, но ако го използвам, ще ви споделя мнение или тук в някой от влоговете, или в Instagram на стори. По-скоро тук в влоговете най-вероятно ще ви споделям и като цяло ще изпробваме заедно нови продукти. Следващият продукт, който е интересен, но аз имам и то не е един, сега ще ви покажа моя. Момент. Това е слънцезащита. Тази е 30 фактор на марката Savvae. Savvae. Някакъв флуид, който е с SPF 30 фактор. Аз използвам в момента ето тази слънцезащита на Nivea, която не оставя лъскаво на кожата, което на мен ми беше важно, защото така или иначе аз съм с мазна кожа и исках някакъв такъв продукт. Но сега се падна ето този флуид на тази марка, която нямам никаква представа каква е. Никога не съм се сблъсквала с тази марка. Интересното е, че слънцезащитата не мирише на слънцезащита. В смисъл, моята има един такъв мирис, който ми подсказва, че е слънцезащита, но тази няма такъв мирис. Може би защото е слънцезащитен флуид. Не, като го намажете на кожата си има такъв мирис, но няма да я използвам сега, просто я тествах. Как мирише? Мирише на сапун.
когато си я нанесеш, има и глоу ефект и със сигурност не е мазна и попи доста бързо. Но ще ви споделя мнение за нея след като свърши моята слънцезащита, защото не желая да използвам 15 000 неща наведнъж. Продължавам нататък с следващият не толкова интересен продукт за мен, въпреки че обожавам тази марка. Мисля, че съм ви споделяла неведнъж колко много обичам NL Beauty и като цяло NL, без значение NL Beauty или NL For You. Това е кремообразна, високо пигментирана сянка за очи, която е под формата на стик. Съжалявам, че отново го повтарям за поредно видео, съжалявам, че по този начин забивам, просто се превеждам от английски на български. Тази е в номер Tears of My Ex. Обичам в момента, всъщност мога да го покажа и това, аз мислех, че е в други органайзер. Обичам ето такъв тип не толкова тъмни сенки за очи, докато тази е адски тъмна. Искам да се приближа обаче, за да ви показвам нещата. Тази не е толкова тъмна сянка, но тази е малко по-тъмна сянка, но обмислям да я използвам. Сега ще ви покажа колко всъщност е тъмна. Изчакайте. Ето за това говоря. Това не е моята тъмнина. Аз използвам не толкова тъмни неща, като сенки. Но много рядко използвам толкова тъмни сенки. Това дори не е тъмно брокатено, примерно сребърно. Това е бронзово. Пигментирана е наистина доста. Размаза се и доста лесно, но може би трябва да бъде запечатана отгоре с друго бронзово. Не знам, ще видя, може и да направя някакъв грим, за да я тествам, но на този етап аз може би ще се остане така дълго време в кутийката си, без да бъде използвана, защото не обичам много такъв тип продукти. В смисъл, дори не нанасям. Ежедневният ми грим е: правя си веждите, слагам си спирала, слагам си леко коректор, руж, хайлайтер, червило и си слагам контур в сгъвката на окото. И кулминацията за този месец, поне за мен, не знам за другите, но за мен е точно това. Два продукта на Анастасия Беверли Хилс. Четка за вежди и брау фризър на Анастасия Беверли Хилс. Супер много го търсих този продукт. Изтърсих всичките групи, които са за Белбокс кутиите, за да намеря точно този брау фриз на Анастасия, но не я намерих никъде и ето получавам този брау фриз в кутия. Брау фриза е пълен догоре. Никога не съм използвала такъв тип продукт. Използвам гелове, такива в момента този, който използвам, ето този на Got To Be. Ето такъв тип гелове използвам, докато такива не съм използвала като този на Анастасия Беверли Хилс, така че ще ми бъде много интересно да го тествам и отново няма да бъде тестван скоро, точно поради същата причина като слънцезащитата. Имам два гела, които трябва да изразходя. И това е четката. Доколкото знам, трябва да си вземеш от продукта. Ето така изглежда. Ето така изглежда четката. Пише Анастасия Беверли Хилс. Отгоре е
самата четка, отдолу има шпателка и според мен и това, което съм виждала в социалните мрежи, взимате си от продукта, слагате си го или на ръката, или на някаква плочица, защото гримьорите имат такива плочици, на които да си слагате. Слагате си го на плочицата, взимате си с четката и нанасяте, но ще видим. Когато започна да използвам Brow Freeze на Анастасия Беверли Хилс, ще ви споделя и мнение как се случват нещата. Аз ви бях казала същите работи за една от спиралите на KVD Beauty, която все още имам, но буквално 2 седмици след това започнах да използвам, просто не можах да се стърпя. Това са продуктите за този месец. 2, 3, 4, 5. 5 продукта и вътре, разбира се, има такова уплътнение, което аз абсолютно винаги хвърлям. И просто това, което правя, е, че слагам вътре продуктите отново. Да, имам огромна кутия с продуктите на Bellbox, които не съм използвала и които предстои да използвам. Да, това бях аз, Димана. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, цъкнете лайк бутона, абонирайте се за канала ми и някъде тук по екрана и долу в описанието ще намерите моите социални мрежи. Ще се видим много скоро. Чао и целувки!